Какво става, хора? Аз съм Алекс и това е новото видео на The Team of the Clashes. В днешното видео ще видим един играч, който на 82 левел без стени Танхо 11 е влезнал в Legendary арената. Сега да пишем тага му. Просто това го има в... What the f... стана. Готово. И това е играч, който в момента е 92 левел. Изглежда давно не играл, защото има 1066 купи. Всичко е на макс, всичко му е на макс. Вау, напада ли? Между другото, няма нито една стена, има само като дефенс един Inferno Tower и един X-Ball. Ето, това е Inferno Tower. X-Ball друго няма. Изглежда отдавна не влиза в играта, защото гледах клип с него. 5000 купи. Никой не го беше нападал, но сякаш това хора е нещо, което едва ли се случи. Трябва да има някакъв бъг, някакъв мод ли в играта, който да прави така, сякаш стоиш постоянно в играта. Ето всичко му е на макс. Това прави човека. Това е нещо непостижимо. Трябва да е някакъв бъг, че да се получи, някакъв мод, нещо. Абсолютно всичко му е на макс. И то без стени. Това е мега странно. Ами добре хора, ако видеото ви е харесало, палец нагоре, абонирайте се за нашия канал и чао!